Десетки очакват новата 2024 година и съчетават празника с почивка, но не на ски край камината, а край морето. Цените са повече от атрактивни, а времето повече от приятно. Елена Танева провери какви са цените на пакетите и условията за празника. Здравейте от най-големия ни летен курорт Слънчев бряг, който тази година посреща нова година при необичайно топло време. И с туристи. Кой ще посрещне нова година в Слънчев бряг и какви гости очакваме? Нека видим следващия репортаж. Необичайното топло време у нас зарадва жителите край морето, които побързаха да изкарат шезлонги и маси на брега, за да се насладят на слънцето. 9 градуса на морската вода не притесни любителите на гмуркането, а през почивните дни около нова година крайбрежната ивица отново ще бъде най-предпочитано място за разходки. Слънцето е едно от нещата, които е накарало Робърт от Шефилд да си купи апартамент в Свети Влас. Британецът ще посрещне нова година в малък ресторант у нас. В Лондон сега далеч времето не е такова. Няма слънце. Е, аз съм тук, добре съм и съм щастлив. Мечтая да видим. Мечтая всички да са добре, навсякъде, всеки да има своята щастлива нова година. На територията на курорта Слънчев бряг ще работят около 10 ресторанти, които имат предвидена новогодишна програма. Тази година има и отворени хотели през цялата зима, които ще посрещат гости за дните около празника. Имаме интерес от страна на туристи, основно от България, Румъния, малко английски пазар също така имаме и работещи хотели около 20% в района, както и имаме така едни много добри предложения от заведения с новогодишни пакети. Само за новогодишната нощ в ресторантите кувертите варират от 150 до 200 лева на човек. Естествено, имаме различна категория хотели от 3 до 5 звездни и там се предлагат пакети на база All Inclusive, като нощувките минимум през 102 или 3 нощувки започват от 150 лева на вечер на човек. И съответно стигат до 300 лева, според зависи категорията на хотела. Хотелери в Слънчев бряг очакват предимно семейства, които предпочитат тих ресторант край морето и уединение. Също така хотелите предлагат и спа услуги, които са доста интересни, атрактивни, новогодишни шоу програми. Има какво да се покаже и предложи. Предпочитани за новогодишната нощ са също офертите в последния момент, които идват с 15% по-евтин пакет. Интерес има и към хотелите в Поморие и Равда, които работят предимно заради спа процедурите с лечебна кал. Много от резервациите тук са комбинация с лечение и вечеря в новогодишната нощ в ресторанта към хотелската база. На територията на Слънчев бряг нова година ще посрещнат малко над 7000 украински бежанци. Само в хотелите на Елена Андонова са настанени 900 украинци, които за втора поредна година ще празнуват нова година у нас. Голяма част от тези украинци няма къде да се върнат в родината си, защото са останали без домове или са загубили близките си. Те са уязвими групи, нямат домове. Много голям процент, мога да кажа, над 50% са възрастни хора, над 60-65 годишна възраст. Имаме инвалиди голям процент, имаме и многодетни майки с малки дечица. И ми очень ради, що ние много се радваме, че за втора година ще можем да посрещнем празника в спокойна атмосфера. За нас е най-важното, че сме в безопасност и спокойствие и децата живеят в мир. Спокойствие. Нов год хочется. За нова година си пожелавам същото. Мир по целия свят, нека бъде мир. Желая на всички щастие и здраве, това е най-важното. А в моя случай, разбира се, искам и дома си, но сега България стана наш втори дом. Необичайно топлото време привлече у нас не само туристи, но и птици. В Бургаските езера към този момент зимуват над 3000 птици розово фламинго, които се чувстват все по-добре във влажните зони по нашите ширини и са истинска атракция за туристите. За твой ден, Елена Танева.